Края на работния ден в петък получихме обаждане от клиент, който е изгубил ключа на своето БМВ. Натоварихме нужната техника и след по-малко от половин час бяхме при него. Първото, което трябва да направим, е да изчетем механичния код на ключалката. След по-малко от 2 минути колата беше отворена. Вече можем да пристъпим към изработка на ключа на кодова машина. Задали сме секретността от 8-те позиции на ключа и тя вече работи по изработката му. През това време свалихме AVS модула, за да го изчетем и обучим чипа. След няколко минути механиката е готова и виждаме, че работи перфектно. Винаги сме подготвени с всички нужни инструменти, както в случая ни е нужен паялник. И след по-малко от час и от позвъняването на клиентът, вече имаше работещ ключ. Ако и вие попаднете в подобна аварийна ситуация или си заключите ключовете в автомобила, или просто искате да си направите резервен ключ, за да имате вариант в ситуация като тази, не се колебайте да се свържете с нас.